Е, сега с клаксоните. Ей, чакай ме. Вижда се, бе? Да, бе, да, даже от това го дигаме, бе. Кърдаме ли въртата? Вижда се, бе, знам. Е, ма тука няма да ми хванем лицата, но светло много тъм. Аз ще осветявам. С кво? С телефона. Е, пътнете шапката. Да, бе, ма. Светни да... Вие ма дали ти отиваш. Я, и тука. Виж тук отзаде. Е, по фанаме те. Хванахме. С коя колешка си? Не, не, идва. Тя за първи път в България вече излиза, братле. Толкова ли... Ама гуч. Да, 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 да. Иначе... Толкова ли няма на кеф и държавата? Ма тя не че... Ма да кеф е, бе, нещо хубави места видя. За 10 дена извървяхме... Извървяхме, сме вървели. Изминахме към 1500 км. Само България, човек. Видя от градина до Дуранкулак. Я кажи нещо. Градина? Казай късай. Добър вечер. Добър вечер. И после? И после. После на здраве. Я кажи азбуката. Азбуката. Алфабето. О, да. А, Б, В, К, Д, Е, Ж. Ж-то е трудничко. Но, Е, Ж, но. Ж? Yes, yes. З. Е, да, да, татък. Това татък не е интерес. Кой кеатро са? Да избознаваме шофьора все пак, който е един страхотен човек. Аз чакам вече час. От Гаврово за преуспяваш семейен бизнес. Не преуспяваш, но просто нормално. Още не е пил. Още не сме пили. Идем ли да видим, чакам другата кола? Да слизаме, да... Ми, айде вече, като сме тук.